Неделя сутрин се будиш до мен с бял Виктори. Скъпа, нямаш цветя до себе си. Правиш ми като вятъра, май така е най-добре. Давам дюнерия, после Хилари паре. За твоя срам ти не би отмъстил. На един си дам стил. Само да не се отбутам, бе. Сега ще видим как ще е сигнал. Скоро аз да не се отбутам. Айде. Аз съм най-големия маняк с Локис. Влизам вътре, внимавай да не ме бутнеш. Аз съм далеч. Вау. Олеле, къде го удари, бе, брат? Добре сме, добре сме. Ще ни изгонят, казвам ти. Добре сме, а? Така. Гошко удари дрона, обаче каза, че е 6. Я да видим тук вътре. Преди малко бях влезнал, обаче не видях надолу как е. Камера ъгъла ми е малко висок и не мога да видя. Мисля, че има порта долу. Няма да мога да мина. Бах ти. Супер мизерно. Я да видим на долния етаж как е. Оле, сигнал ужасен. Искам да видим. Я да видим как е сигналът тук до тая кола. Гоше, само ми кажи преди да плъгваш. Аз... Далече съм. Нещо стана ли? Всичко е наред. Добре. Вау. What the fuck, има вятър. Това беше много скетч. Има вятър и малко лъже. Я да влезем пак вътре тук. Тук има много кабели, е малко скетч. Мале, вятър е ужасен. Сега тук трябва да е окей. Това е някаква изоставена... От тук са съдили мачовете, предполагам, съдиите. Доста е дълго. И това е dead end-а. Тук има някаква дупка, обаче дрона няма да може да мине през нея. Оп! Почти загубих равновесие. Тук има прозорци, не можем да излезем. И тук също. Много тегаво. Мале, много е тясно тук. Шанса да се ударим е голям. Тук има прозорец, обаче е много тясно. Мисля, че малко по-надолу е. Тук ние с Гошо го огледахме това место и видяхме една лампа, която пречеше на единия прозорец. И през нея ние я огънахме. Ето я тук. Ето този прозорец няма нищо през него. Ето е лампата долу. Вижда се за момент. Сигналът тук обаче не е много окей. Вау, това беше много скетч.
Еми на 21 волта сме, кацаме. Да видим Гошо какво е направил с неговия дрон. Не. Ударни.